До мен вече е Ваня Стойчева, нутриционист, с която в днешната и следващите епизоди на рубриката Наука за здраве ще се опитаме да ви разкажем за Вселената микробиом. Една тема, която все по-често започва да се засяга в научните среди. Здравейте, Ваня, как сте? Здравейте, благодаря много за поканата по тази интересна тема и много важна според мен. Изключително важна, да. Нека да кажем за нашите зрители какво е микробиом. Ще започна малко по-отдалече, защото първоначално, когато са открити бактериите, те реално са възприети като растения. И първоначално започват да се въвежда термина микрофлора. Той все още се използва доста широко. Впоследствие се оказва, че те не са растения, нямат такива характеристики и се преминава към термина микробиота, което буквално в превод означава малки дребни животни. И сега вече към днешна дата си говорим за микробиом, което е цялата колекция от микроорганизми и техните гени в тялото. Не само в червата. Да, доколкото съм чувала, всъщност човешките гени са по-малко, отколкото са гените на нашите малки организми. Така че това е много-много интересно нещо да се каже. А колко са всъщност тези микроорганизми в нашето тяло? От гледна точка на колко са, тук има доста така различни числа, които ще чуете. Според мен, общо взето отговор е, всъщност не знаем в крайна сметка. И освен това, от човек на човек има разлика. Факт е, че бактериалните клетки са повече, отколкото човешките ни клетки в тялото, но тук отварям една скоба. Първоначално се е смятало, че съотношението е било 10 към 1 в полза на бактериални клетки, което сега вече е опровергано и горе-долу количеството е 1,3 към 1, но пак не е малко. Тоест ние сме повече микроклетки и микроорганизми, отколкото хора. Да. Нека да, много ми се иска нашите зрители да, така, да унагледим за тях, за какво става въпрос. Можем ли да кажем, че в нас имаме един град с всевъзможни бактерийки, всяка бактерийка си има функция в нашето тяло и се грижи за нея и за нашето здраве по някакъв начин? Така е, да, можем да го нагледим по този начин, като всъщност може да разглеждаме, понеже бактериите са много манички, да ги разглеждаме по-скоро от гледна точка на семейства, mm-hmm. по-големите групи. Като всяко семейство имат си общи черти, имат си специфични неща, за които се грижат. Такива са, например, лактобацилите, бифидобактериите, които са от една голяма обща група бактерии, които произвеждат млечна киселина. Същевременно имат и еднакви функции, имат и различни. Различните семейства, освен това, някои произвеждат по-големи количества от дадени вещества за нас, други произвеждат по-големи количества от други, като например витамин B1 или биотин или витамин К. Тоест без тях ние не можем да усвояваме витамините от храната. Така някои ли? Витамини без бактерии, да, не можем да си ги набавим, така е, абсолютно. Освен това, има една част от храната ни, която няма как да смелим. Реално това е храна за тях и хранейки се те с тази храна, произвеждат за нас пък нещо полезно, което ние можем да ползваме. Коя е тази храна? Фибрите! Много хубаво. Вие казвате много са мънички, обаче както за нас Вселената е нещо голямо и спрямо Вселената ние сме много мънички, можем ли да кажем, че пък от тяхна гледна точка ние сме като Вселената и всъщност те са нашата екосистема. Както планетата Земя има своя собствена екосистема с баланс и така нататък, в нас не е ли същото? Абсолютно, асоциацията е много хубава. Тук ще ви цитирам една книга на Червош чар, се казва. Не знам дали ви е попадала. Не. Много е интересна, много леко е поднесена информацията там. И там има два цитата, които са ми много така любими от гледна точка много нагледяването. Едното е, че всяко голямо същество си има поне едно мъничко в него, което се грижи за здравето му.
А другото е, че ние сме климатът и сезоните на нашата чревна флора. Mm-hmm. Ние се грижим за нея и тя се грижи за нас. Както ние се грижим за планетата Земя, така и тя ни осигурява среда за живот. Значи трябва да се грижим за нашите микроорганизми, за да могат те да се грижат за нас, нали така? Добре за нас, защото могат и зле да се грижат за нас. Да, ами ето да кажем фибрите, ама малко повече на хората, да кажем какви са тези фибри, откъде идват, как можем да подпомогнем разнообразието на този микробиом, защото е важно да имаме от всеки един работник, не искаме да нямаме лекар в, или пощальон, или по този начин обществото ни ще страда, така че какво можем да кажем по този въпрос? Така е, количеството и разнообразието на бактерии в червата ни е наистина огромно и съответно заради това трябва да им осигуряваме много голямо разнообразие от различни фибри, които всъщност идват от растителната храна. Само и единствено? Ами фибрите, да. Аз просто исках като растителна храна, тук уточнявам плодове, зеленчуци, зърнени храни, бобови храни, семена, ядки, да, гълби. Смисъл, не е никак малко разнообразието, да. Така погледнато. Mm-hmm. Но да, това е тяхната любима храна. Има такива, които обичат мазнини също, но пак говорим за хубави и полезни мазнини. Които са? Набавяме си ги с ядките в семената. Има в интерес на истината и в много зеленолистни растения има много полезни масни кисели. Чувала съм, че от здравето на нашия микробиом зависи дори характера ни по някакъв начин. Да, абсолютно. Характера ни, да, има... Настроението ни. Но да, и характера ни. Има дори изследвания върху проява на срамежливост, на смелост, как се влияе спрямо промяната на микробиома в червата ни. И това се променя. И това, ако не е нещо уникално, аз не знам какво е. Нека да кажем за нашите зрители, как се заражда този микробиом? Откъде тръгва всичко? Първото, единственото място, където сме напълно стерилни, е утробата на майка ни. Така. Има изследвания, които се правят, и количеството бактерии, които се намират в утробата, всъщност се водят, че са недостатъчни, за да колонизират. Затова се водят, че там бебето е стерилно. Първата му среща с бактериите е всъщност по време на раждането на естественото раждане, mm-hmm. Не само. Първата му среща е при раждането. При естествено раждане, при преминаването през родовия канал, всъщност бебето се среща с бактериите, които са във вагиналната флора на майката. И те обвиват телцето му буквално като одеяло от защитен слой. Mm-hmm. Много хора това ги плаши и го възприемат като нещо страшно, но всъщност бактериите там са много прецизна селекция от бактерии, които са добри помагащи за бебето. И всъщност по този начин бебето се колонизира с добри бактерии. Храносмилателната му система, цялата му кожа. Както и да, очи, нос, всичко. Да. Тоест, да, понеже нямаме много време да продължим натам, един съвет към майките от тази гледна точка на раждането. Какъв е съвета тук? Съвета тук, най-добрият естествения начин на раждане предлага на бебето най-добър старт. Естествено, има неща, които може да направим, с които да помогнем в последствие, но 2/3 от бактериите на порасналия човек, които носи в червата си, са тези от майка му, когато се сравняват. Затова е хубаво, когато е възможно, раждането да е естествено. Страхотно. Благодаря за това интервю. Ще продължим в следващата неделя. Дами и господа, гледайте ни и следващата неделя. Продължаваме темата.